Вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева вече при нас в студиото. Добре дошли. Добре заварили. Няма как да не започнем с COVID-19. И като човек, който е част от правителството и трябва да взима тежки решения в тази криза, госпожо Захариева, да ви попитам, замислили ли сте над това как ще излезем от тази криза, ако най-голямата ни надежда ваксините не бъде приложена сред толкова голяма част от населението, така че да бъде сложен край на разпространението на този вирус? Разбира се, че съм се замисляла. Аз не съм лекар, не съм специалист, но говоря с нашите специалисти, нашите лекари, за да има успех, и това всички го казват, тази ваксина, т.е. за да излезем от ситуацията и да се върнем към нормалния си живот, трябва да има достатъчен брой вакцинирани хора, за да се създаде така наречения имунитет. Така че много важно в момента, и не случайно затова се създаде щаба, правителството създаде този щаб от специалисти, да се предостави максимално много информация на хората, за да се убедят те, че тази ваксина работи и че тя няма да застраши тяхното здраве. Така че и примерите са много важни. Повече наистина следя, благодаря и на медиите, защото вие постоянно каните специалисти, различни специалисти. И се надявам хората да чуят тях, а не всякакви други меко ситуации. Казано спорни, да, да. Спорни и за чипиране, и за това, че се промени, не искам да повтарям фейка, защото това са лъжи от не специалисти, повтарям. Нека да слушаме специалистите, нека да слушаме хората, които цял живот това са работили и са да учили. Кажа, можем ли да излезем от кризата, ако не се вакцинираме всъщност? Ако не създадем ако този не групов създаде имунитет? Ако не предполагам, аз пак казвам, не съм лекар, но това, което слушам от специалистите, че ако не се натрупа критична маса, т.е. ако не се вакцинират 60-70% от населението, просто няма да има очаквания ефект. Разбира се, тези, които са вакцинирани, ще бъдат предпазят, но пак ще имаме високи нива. Вие бихте ли се вакцинирали? Да. Категорично. Вижте обаче как корона кризата върви ръка за ръка с политиката. Знаете... Има, и другото, което... Защото много хора казват, той е кратък периода. Да, обаче те стъпват на разработки от преди това. Освен това, наистина са така през нивата, през които са минали, т.е. съкратени са сроковете, но това не означава, че е спестено нещо. Освен това, е тествана наистина на една от ваксините на безпрецедентен брой хора. Т.е. и с много... Показва, че много висока успеваемост, няма тежки странични, няма странични резултати. Така че това не означава, че някой си спестява нещо в технологията или в изпитването. Добре. В фазите на изпитване. Дадахте отговора. Обаче за политиката какво ще кажете? Тя е зависима от COVID-19 и той е цяло. Президент Разбира се, Традев, всичко е COVID. Президентът Традев насрочи изборите или поне каза, че датата вероятно ще бъде 28 март. Смятате ли, това е първата възможна дата, естествено? Това е първата възможна дата, да. Смятате ли, че тя е твърде рано обаче, тъй като започна вече дебата, не е ли твърде рано, не трябва ли да се изчака до май? Каква е вашата лична позиция? Моята лична позиция е, че всеки президент преди това, дори чисто формално, извършва консултации с политическите партии преди да насрочи датата. И е редно, и се надявам той да го направи това също януари месец. Ние не се притесняваме от това кога е датата, но в крайна сметка това са избори за парламент и е редно да се спази и добрия тон и традицията да се извърши консултация. Разбира се, той има правомощия, може да издаде указ и да определи дата за изборите и без тези консултации. ГЕРБ не се страхува от избори на 28 март. Не се страхуваме от избори по никое време. Но добрият тон, традицията изискват все пак да се консултира с политическите партии. Пак казвам, той има правомощия и без това да го направи. Да видим какво ще направи януари месец. Тези избори колко важни са за Република Северна Македония, нали знаете? Зоран Заев каза, чакайте да им минат изборите, защото могат да премислят. Той пък очаква нов премиер у нас, който да вземе различно решение по казуса Северна Македония. Как мислите вие? Възможно ли? Не знам какво очаква. Нека хората, всъщност, на първо място хората в България ще кажат кой ще бъде премиер, не премиера Зоран Заев или не някъде другаде. Българите ще решат кой ще бъде премиер. Но по отношение на политиката към Република Северна Македония, мисля, че това е една от темите, по които има национално съгласие. Първо, декларацията в парламента миналата година беше подкрепена от всички политически партии. Второ, сега си спомните, когато беше и специалният пратеник на премиер Заев за България, бивш премиер господин Бучковски, той се срещна с всички, той се среща с премиер, с мен, с господин Каракачанов, с госпожа Нинова, с президента и всичките говорихме в един тон.
в един глас. Тоест на празни са надеждите на Република Северна Македония, че някой може да преосмисли българската позиция. Аз искам да кажа нещо друго, защото има спекулации в тази посока, че едва ли не ние го правим заради изборите. Не, и на 5 дена преди изборите, ако ние постигнем съгласие с тях, имаме напредък, разберем се за преговорната рамка, българското правителство може да каже да на преговорната рамка. Това няма нищо общо с изборите. Как България вижда напредъка обаче и спазването на договора за добросъседство, защото вижте какво казва Зоран Заев. Той казва, че ветото на България за начало на преговорите е безотговорна грешка. Обвинява ни, че ние нарушаваме договора за добросъседство. Какво искаме ние от тях обаче, за да не го нарушават те? Искаме да го изпълняват. Нищо повече. И да го четат и да го изпълняват. А не просто да подпишат един договор и след като получат да за НАТО, например, както се случи всъщност от нашото да за НАТО, което е дадено още 2008 година в интерес на истината. Това да за НАТО. Сега беше препотвърдено, започна стъпка по стъпка да се спира изпълнението на редица разпоредби от този договор. България изпълнява този договор и е готова да го изпълнява. Готови сме да направим и анализ, ние сме абсолютно доброжелатели, ние го правим. Работим по пътна карта за следващото заседание на Междуправителствената комисия, къде сме. Но с някакви определения, с медийна дипломация, т.е. през медиите да си говорим, един ден се казва едно, на следващия ден се казва друго там. Както виждате, българската позиция е постоянна. Тя не се променя от години по отношение на Република Северна Македония. Много ми се иска и там да има устойчивост по отношение на политиката на Запад, към България. Западната преса, например, не ни разбира. Откъде се появяват тези десетки публикации? Те наистина са огромен брой. Кой плаща за тях? Всички да тези кажа. Насочени срещу България и българското решение. Този въпрос към тях, не към мен. Министерство няма как да не знае. Със сигурност сте проучили. Ние модим европейска дипломация. Няма да спекулирам с подозрения. Разбира се, че има подозрения, защото доста организирано звучат някои от нещата. Тръгват от там. Тръгват различни, доста сериозна дезинформация. Понякога си е не само дезинформация, си е чиста лъжа. И то в големи уважавани европейски издания. Не, там, след което тя се мултиплицира от техните политици, имайте предвид. Като, например, най-голямата манипулация, че ние отричаме правото да самоопределят. Ние не отричаме правото да самоопределят на нито един български граждан, какво остава за граждани на друга държава. Ние, това не е наша работа. Това е работа на всеки един граждан на тази планета, как се самоопределя. Съвсем други са нашите проблеми. С тях и те много добре ги знаят. Просто звучи много не европейски, разбирате ли. Просто звучи много добре за западната преса. Разбирам така да се го, но германците, защо не успехте германците да ги убедите? Чакайте, те са председателство. Те са председателство, нормално е, имат си план, всяко председателство следва този план. Аз разбирам, че не е лесно за обяснение нашата, имам предвид проблемите, които имаме между двете държави. И някакси с гърци гледаше по-лесно, имаме спор за името, но там нямаше само спор за името. Те имаха също претенции за кражба на историята по отношение на Република Северна Македония. При нас обаче, когато става въпрос за изграждане на идентичност на основа на българската, още по-трудно да се обясни това нещо, което не означава, че ние не го правим и не е вярно. Още миналата година след декларацията, всеки един от нашите посланици правил срещи в столиците. Продължаваме да го правим, само че ние го правим, вижте, ние няма на дезинформация да отговаряме с тези информации. Ние ще отговаряме с истината. Понякога говорихме за ваксините преди малко. За съжаление, някакси дезинформацията по-лесно се продава. Но вижте, Сергей Станишев какво каза само преди малко в едно интервю при нас. Каза, никой не разбра българската позиция и че до момента 3 години е имало проблем. Тоест, дори господин Станишев в песна не е разбрал, че има проблем. Не знам господин Станишев какво не е разбрал. Миналата година имаме преди една година и няколко месеца вече позиция на парламента. Тя е изпратена на всички. Ние сме направили специален нон-пейпер, обяснение на всички, изпратнешки нашите партньори преди силно 8-9 месеца. Също така, към мартенското решение, подчертавам, което ние казахме да, за започване на преговори с условия за трайни резултати при изпълнение на договор. Ние също има национална декларация приложена към тях. Така че господин Станишев иска някаква информация допълнителна, аз мога да му я дам. Но, например, в Европейския парламент нашите депутати можеше да ме поканат в някои от комисиите, ако считат, че има нужда от обяснения повече на техните колеги от другите държави. Аз винаги бих откликнала. Не съм получила сега, всъщност скоро получих една покана от Андрей Ковачев на депутатите от ЕНП.
всеки един, който ме покани... Ще отидете там и ще разясните онлайн българската... Онлайн ще бъде, да. Ще разясните българската позиция. От него съм получила само, от нито един. Господин Снишев може да ме покани пред депутатите от ПС да обясни позицията. Винаги бих откликнала. Това само опозиционно говоря, нали? Според вас ли те се позовават, между впрочем, и на това, че България за тези 3 години все пак, например, по отношение на инфраструктурните проекти, нищо от договора, което сме записали, ние не сме започнали да го правим. И казва, че България така и тя е малко неглижирала договора за добросъседство. Има ли го този момент? Не. По отношение на един договор винаги има какво да се подобрява. Аз не казвам, че ние сме перфектни. Но критиката на премиер Заев не е по отношение на инфраструктурните проекти. Да, коридор 8 липсва там. Ние имаме 3 км само липсата на ЖП линия. И сме, имаме и план на министерство. Тоест, него това не го касае. Той има други. Той има член 2, едва ли не, че сме казали. Не, само член 2 много ясен. Да, за НАТО, по отношение на европейския споделен опит. Ние споделяме и продължаваме да споделяме своя опит. Първо не сме наложили вето, сме казали не на преговорната рамка. И второ, споделяме своя опит, ще продължим да го споделяме. Ние имаме интерес да започнат преговори. Кажете какво конкретно... Само, че това няма да, как да стане на цената на затваряне на очите и на българските интереси. Това със сигурност, защото и обществото няма да го прости, на което и да е българско правителство. Обаче, какво конкретно трябва да получим от тях, за да сме готови да им позволим да започнат преговори за влизане в Европейския съюз? Какво конкретно очакваме? Гаранция за добросъседски отношения за изпълнение на договора, защото това не е първият документ двустранен, който те обща история. Изпълняват. Ще запишем ли? Обща история има в договора. Те просто трябва да се придържат към него. Самата им комисия, по моя информация, бяга от термин обща история, започва да говори за история, всяка от държавите да интерпретира историята както реши. Да, не, в договора пише обща история, че ние имаме обща история. В превода на договора, който те са депозирали в ООН, както ние сме депозирали на английски договора, е заменен термина обща със споделена от тяхна страна. Тоест, това означава, че малко след като са го подписали, очевидно се опитва да бягат от това нещо. Спомняте си, преди година и нещо имаше такива изказвания от страна на премиер Заев. Радвам се, че се върна към термин обща история. В превода на договора от тяхна страна са променили определението за обща история. Превода на английски. Да, превода на английски. Така е депозиран в ООН. А това вероятно Германия го знае, Съединените щати също. Всичко защото сме обяснявали, вижте. Те пък участват натиск, нормално е. Да ни окажат. Гърция също никой не я разбираше. Също поредица от комисари, поредица от съвети, само Гърция пък гласуваше против. Разбирам и това е нормално. Гърция имаше проблем с името, ние имаме проблем с неизпълнение на договори, с много разпоредби са по него, защото не е само историята. Инфраструктурата не се развива, пречки пред българския бизнес. Език на омразата, имаме ангажименти от двете страни да противодействаме на такива прояви. Общо взето, то не е само в частта историческа комисия, защото там оценката е много субективна. Те казват много, лично си сме разбрали, те са 5. Общо ние казваме, бе, не е достатъчно темпото, но колкото и да бяхме се разбрали, ако няма отражение в учебниците, ако те се крият от тяхната общественост, ако след което, когато започнем да работим по учебниците, комисията започне да работи, има стъпка назад дори от това, което сме се разбрали по тези личности, значи де-факто няма никакъв резултат. Добре, ясно го казахте. Надяваме се, че никой не може да ви убеди, не може да окаже натиск върху вас натиск, или премиера Борисов, за да отстъпи. Преговорите са. В едни преговори, първо трябва да се намалят емоциите, второ трябва да си говорим по-малко през медиите, повече заедно. Добре, да. Минаваме към друга тема обаче. Оказва се, че Германия, както не ни разбира за Македония, така пък добре ни разбира по отношение на Турция. Юроактив съобщава, че така Борисов и Меркел са блокирали по-твърдите европейски санкции по отношение на Турция за сондажите за газ край Кипър. Истина ли е това и действително така Борисов и Меркел успели ли са да предотвратят налагането на тези санкции? Аз съм сигурна, че Германия не разбира за Македония. Напротив, много пъти сме обяснявали, мисля, че имаме разбиране. Те, разбира се, искаха да започнат преговорите. С Германия и защо с държавите членки от Европейския съюз имаме много сходна политика по отношение и външна политика, т.е. това е обща външна политика. Първо, не е вярно, че са блокирали някакви нови санкции, защото не са предлагали нов пакет. Включили се лица нови, т.е. съветът Европейски съвет е взел лица за добавяне на нови лица и също така е възложил на съвета и на комисията да изготви цялостен анализ за отношенията Европейски съюз Турция и за евентуален нов санкционен механизъм по секторни политики. До март трябва да бъде изготвен. Премиерът много ясно каза, аз също го казвам, ние имаме абсолютна солидарност и разбиране с Гърция и Кипър, това е нашето семейство. Иска ни се обаче да не се стига на всеки, на всичките, включително и на тях, до още по-голямо напрежение в отношенията. И се надявам,
тези отворени въпроси да се решат с по пътя на преговорите. Това, което каза премиера Борисов, е, че става дума за бизнес спор. Вие подкрепите ли това между Гърция и Турция? Става въпрос по отношение на спор за това, докъде се разбират, да, се простират шелфа и островите включват ли се или не в това. Става въпрос, разбира се, по отношение на Кипър. Наистина, знаете, Кипър и Северен Кипър. Как ще се разпределят евентуално бъдещите приходи от откритите въглеводороди. Има си напрежение там, то не е полезно за никой. За бизнес спор ли става въпрос? Става въпрос и за бизнес спор, да. Но в основата на това не следи ли всъщност признаването на Северен Кипър, който не е признат всъщност от нито една държава, само от Турция? Там спор от много години. И ето един пример за нерешение до странни въпроси, как се отразява. Добре, но вие казвате, че България следва тук европейската политика. Разбира се, те са нашето семейство. И тук е пак към колегите от Северна Македония. Ако искат да влизат в едно семейство, няма как да мобилизират цялата си сила да очернят един от членовете. Това просто няма как да стане. Добро предупреждение. Брекзит. До днес беше срока за Брекзит. Ще бъде ли сделка или не? Каква е новината към този час? Ами няма новина, за съжаление. Същата е като от преди днес. Днеска трябваше да се разберат Борис Джонсън и Урсула фон дер Лайен за това дали екипите преговорници ще продължават опитите. Разбрах се, че ще ги продължават. До кога? До 31 декември? Да, до последния възможен момент. Все още има отворени въпроси. Все още за мен е по-голяма е вероятността да нямаме споразумение, да нямаме подреден Брексит. Много са, как да кажа, наистина са различите. Те са свързани, знаете, с като цяло търговското споразумение. Най-тежката част е по отношение на рибарството, т.е. квотите за риболов и други рибни ресурси. Ние няма как да отворим общия си пазар без да имаме все пак някаква регулация там, защото цената на нашите, да има равнопоставеност, така да се каже, между европейските компании и компаниите в Великобритания, защото при нас просто наши продукти няма да са конкурентоспособни. Представете ли се обаче на какво можем да станем свидетели, ако има Брекзит без сделка? Тогава британските вече власти обявиха, че ще изпратят патрулни кораби, които да следят французите, които ловят рибата. Това да, за две натовски държави би изглеждало доста странно. Надявам се да не се стигне да се охраняват водите така. Надявам се да не се стигне до напрежение. Със сигурност никой не иска. Аз съм убедена, че и те не искат Брекзит без сделка, но в крайна сметка и това е вероятно. Великобритания остава един от най-близките ни партньори. Ние имаме абсолютно сходни интереси, сходни принципи, така че няма как те да не бъдат близки до Европейския съюз, до България. Ще има със сигурност някакво месеца на сътресение. Със сигурност ще има все пак леки трудности за нашия бизнес, но все пак има правилата на Международната търговска организация. Те ще се прилагат по отношение на търговията, ако няма сделка. Нашите студенти там ще трябва да имат визи. Преди това не беше такъв случай от следващата година. Т.е. ще трябва да има студентски виз, да кандидатства за това. Ще има промени във всяка една сфера на живота. Но така решиха техните граждани, решиха да излязат и да напуснат Европейския съюз. Да видим и какво ще реши нашето правителство по отношение на Македония. Ще отстъпим или не, но това в следващите предавания. Благодаря ви, Екатерина Захариева, при нас в студиото. А ние продължаваме с вашите въпроси към помогът доктор Александър Симичев. Останете с нас.